дами и господа, оставаме с настроението, което носи ето това, защото в радост и в забавление имаме си една наша приказка и тя е винаги актуална. Няма какво да говорим, ние сме номер едно, хайде да не спорим. Ние сме номер едно и в любовта, в разни други неща без конкуренция. И в любовта, в разни други неща без конкуренция. И така, уважаеми приятели, на този прекрасен празник, благодаря ви от сърце, че бяхме заедно. Желая на всеки един от вас, разбира се, здраве, по-леко, без нерви, сбъдвайте мечти и ви казвам довиждане до следващия път обикновено. Не знам кога, не знам къде, но знам, че най-доброто предстои. Благодаря ви от сърце, Васко Иванов. И аз, която съм и си оставам